Здравей, Миленка! Моля да се представиш и да ни разкажеш малко повече за компанията, какво представлява и да ни кажеш нещо интересно, което ти обичаш да споделяш за Висман. Казвам се Милена Петрова, работя в Висман България от вече 16 години. Занимавам се с Sales Service и като част от Sales Service е и маркетинга в моя ресурс. Висман е компания с 103 годишна история, един от водещите производители на отоплителна, климатична техника и инсталации за производство на пара и ток. Като предлагаме цялата гама продукти за отопление, охлаждане от най-малките мощности за апартаменти и къщи до индустриални инсталации с тонове пара на час или електричество. Компанията е немска, обединява дружества в цял свят, в 74 страни сме представени, имаме 22 завода в 22 страни, като цяло е международно ориентирана. Освен техниката, която е с пословичното немско високо качество и висока ефективност, нещо на което се набляга през последните години предвид ситуацията за планетата, опазване на планетата и климата. Едно от основните неща, на които Висман залага е подкрепа и полза на служителите си, като самия факт, че работя във фирмата вече 16 години е едно от доказателствата за това. При нас атмосферата на работа е едно, бих казала, добро съчетание между прагматичност, чисто немска прагматичност, която е важна за производството на този тип техника и доста добре изразена приятелска атмосфера. Ние наистина сме като едно семейство и това, нали, не са празни думи. Самата фирма е изцяло собственост на семейство Висман. Вече се управлява от 4-то поколение от семейството. И това, тези чисто сърдечни приятелски отношения се усещат много и на всички срещи, които правим на международно ниво, било то в централата ни или в някои от дружествата по света. И наистина работим много добре, помагаме си, бих казал, наистина сме като едно глобално семейство. Ти се обърна преди около 2 години и половина към нас, за такъв период горе да оставаш. Думам определено за тези години, в които работим заедно. Това се усеща и не само може би вътре, но и навън към вашите партньори, което надяваме се. Благодарим. Както казах, мисля, че преди около 2 години и половина се обърна към нас. Какво е едно от основните предизвикателства, които вие срещате в дигиталния маркетинг? Ние се насочихме като дигиталния маркетинг като основно перо от бюджета ни за маркетинг още преди 6, може би 7 години. Разбира се, в началото с много по-ограничени ресурси и бюджети, като основно предизвикателство при нас е, ние сме B2B компания, т.е. не извършваме продажби директно към крайните клиенти, а към фирми специалисти в бранша, които изграждат инсталациите в домовете на хората или в предприятия, производства и така нататък. И за нас беше важно да достигнем до крайните клиенти като директна комуникация. Тоест, дори да не извършваме директни продажбите, ние да комуникираме с тях, да ги консултираме и да създадем доверие от тях към марката Висман и към нас като специалисти. И това беше и причината да се насочим към дигиталния маркетинг като най-директния канал, за да достигнем до клиентите си и да ги привлечем на наша страна, доколкото може да се каже така. Като цяло разликата в поведението на крайните ползватели на нашата техника тук и да вземем за пример Германия се различава, доколкото в Германия крайните клиенти и ползватели се доверяват традиционно на фирмата инсталатор, която изгражда системата в къщи и впоследствие поддържа и сервизира. В България този процес е малко по-различен и самите клиенти и крайните клиенти са тези, които взимат решението. Те активно търсят информация, сравняват технически показатели, правят един основен ресърч преди да вземат решение за такъв тип продукт, който е една дългосрочна инвестиция за отоплението вкъщи. И за това беше важно ние да говорим директно с тях, да ги консултираме професионално и така да подпомогнем и нашите инсталатори, които пък в последствие изграждат инсталацията. Така че този кръг на доверие ние искахме да изградим и за това дигиталният маркетинг с всичките му канали е едно
първо директно и работещо средство, освен това и резултатите са ясни и измерими. Тоест можем бързо да пренасочваме бюджети към дадени канали, който работи най-добре за нас. Като че ли потребителите в България по-скоро се доверяват, когато получават информация от самия производител на уреда и ние като техни представители на местно ниво. Затова и решихме, че по-голямата част, наистина много голяма част от бюджета ни за маркетинг отива в дигиталните канали. И смея да твърдя, че през последните години, особено последните 2,5, надградихме доста и намерихме работеща формула, така че да говорим директно с клиентите си и да организираме по-добре при селс процеса, т.е. да подпомагаме клиентите при вземането на решението, директно ние, чрез нашия селс екип и съвместно с партньорите, които вече изграждат самата инсталация. Ти до някаква степен загатна и за следващия въпрос. Може да дадеш някакъв пример, нещо, което, защото ние правим доста тестове с вас, успяваме да валидираме доста от хипотезите, които имаме. Може ли да дадеш някакъв пример чрез дигиталния маркетинг? Какво точно успяхме заедно да тестваме? Нещо, което научихте по време на този период от време, в който работим заедно, нещо интересно, което като пример може да споделиш? По принцип това, което направихме заедно с вас последните години, то беше и следствие на предходните години, когато залагахме повече на бранд awareness, тъй като ви сме на световна марка, но на българския пазар беше до голяма степен непозната за хората и самите хора не знаеха какво стои за това име, макар и да са го виждали. И от последните 2,5-3 години ние залагаме по-скоро не толкова на бранд awareness, колкото на директния контакт с клиентите и на leads, които получаваме и обработваме в последствие. И това е, което успяхме да направим заедно с вас и де-факто ръста в този процес и ръста на клиентите, които ние консултираме директно, скочи в пъти. За такива примери те са много, ако трябва да говорим за конкретни, но това, което е по-интересно за тип уреди, визирам тук термопомпите, които са един много специфичен продукт и който е доста скъпа инвестиция, за да се спре клиент или ползвател, стоейки пред въпроса за изграждане на инсталацията си с термопомпа, то процеса на взимане на решение трае много, много дълго. Говорим за месеци, понякога и години, обвързано е с строителство, степен на готовност и така нататък. Това, което успяхме да направим, най-вече се усети през втората година, е чрез една постоянна кампания, т.е. целогодишна, а не фиксирана за определени периоди. Да популяризираме първо този продукт и в целия процес на вземане на решения, който трае месеци и години, ние да сме до клиентите, минавайки през всички етапи. От огледи, изготвяне на принципни схеми, до цялостна оферта и в последствие изграждане съвместно с нашите партньори. Специално при този тип поради до голяма част съдейства и сервизния ни отдел, подпомагайки инсталаторските фирми, когато, разбира се, има нужда. Но имаме случаи, когато едно запитване е дошло примерно преди половин година, естествено по дигиталните канали, най-вече през Google или през Facebook. Този клиент е в една постоянна комуникация с нас и с хората от търговския ни отдел и в крайна сметка, получавайки поръчката след почти година, тръгвайки от едно малко запитване, дори доста общо на пръв поглед. И това не е единичен случай, за който ние да се сещаме, но наистина това е доста работещ вариант. Както сподели малко по-рано, ние успяхме да направим, да имаме доста такъв дълъг период, от който работим заедно, имаме доста кампании, които сме провели, доста статистика, която сме анализирали заедно. Това отрази ли се по някакъв начин при вас? Било то на процесите, работата с търговци, работата с инсталатори? По какъв начин тази статистика ви помогна на вас да си подобрите някои от процесите? Основно работата се увеличи като обем, т.е. запитванията, които получаваме, са много повече, това доведе и до това ние да преструктурираме до някъде и да фиксираме и ясни правила и механизми, по които се организира при селс процеса при нас.
като това в детайли означава кой получава запитването, към кой се препраща, по какъв начин в последствие колегите подкрепят клиента, консултират го. Разбира се, при всичките тези процеси и стъпки, през които минаваме, ние сме съвместно с нашите партньори, инсталаторските фирми. Например, често огледите, посещенията при крайните клиенти в домовете им, за да се разбере какъв продукт би бил подходящ, се извършва винаги съвместно с нашите партньори. Получавайки информация за намерението на даден клиент да закупи наш уред, ние работим съвместно с инсталаторите. Те вече имат и доверието, че ние им предоставяме клиент готов да закупи даден уред. Тоест, ние сме в подкрепа и на тях, и на самата ни фирма. Така че... Ако някой инсталатор гледа това видео, може да се обърне. Да. Другото, което нали, така доста променихме през последните години, да включваме и различни канали. Тук визирам YouTube и видеята, които започнахме да правим съвместно с вас, като един нов за нас по-скоро нов начин на комуникация, както с директните клиенти, така и с фирмите инсталатори, защото при нас този процес е в две посоки. От една страна ние комуникираме директно с крайните клиенти, било то чрез статии, които пишем, било то чрез видеа, които създаваме с по-достъпно съдържание, не е чак толкова технически обосновано, за да е разбираемо за клиентите, които нямат познанията за този тип техника. И от друга страна паралелно правим и чисто технически видеа, които са в помощ както за клиентите, които задълбават в техническите характеристики на даден уред, в начина му на употреба, на управление и така нататък, така са и в полза на нашите инсталатори. Правим и доста вебинари за чисто технически, за сервизните техници, за инсталаторските фирми, за търговските отдели на инсталаторските фирми и на всичките ни партньори. Така че този процес е в двете посоки, и в подкрепа на инсталаторите, и в подкрепа на крайните клиенти. И като последна точка, какво би дала като препоръка на хора, които се намират в твоите обувки? Правилно казано. Хора, които в момента се чудят, имам конкретен проблем, конкретно предизвикателство в своя бизнес, какво да направя, как да подходя, някакъв съвет, нещо, което ти за себе си успява да си отговориш през тези години, които работим заедно. Това, което за нас се оказа най-важно и разбрахме от опит, е, че наистина за всеки конкретен проблем, било то дългосрочен или някаква краткосрочна кампания, която планират, то задължително трябва да се обърнат към хората, които познават механизмите и начините, които това да се случи. Ако самите фирми нямат опита и ноу-хауто, то по-скоро да се доверят, нали, на специалисти в този бранш. Ние преди 5-6-7 години опитахме сами, но се оказа, че това далеч не е работещия вариант, защото вярно, наемайки специалист точно за типа проблем, който стои пред теб, за да го решиш, като инвестиция е по-голяма, но де-факто при нас това е работещото решение и има възвръщаемост на резултатите. Така че това, което би ги посъветвала, е, ако не разбират дадено нещо или не го познават в детайли и като механизъм как действа или как би се отразило на потребителите, как би било прието, то да се обърнат към хората, които работят това и които могат да го разрешат. Примери за това са много, при нас също има. Важното е да намерят и хората, с които могат да се разбират. Значи това няколко неща ни впечатлиха така доста от процеса на работа с вас, които бих искала да споделя, може би ще са полезни. Първото е, че с Explora се работи много лесно, т.е. те ни разбират. Когато имаме даден проблем или дадена идея, която искаме да реализираме, както се казва, се разбираме с половин дума. Така че много е важно самата агенция да
да те познава, да ти познава бизнеса, което всъщност е задача на клиента, в случая ние да го обясним на тях, да им предоставим ресурсите, които разбираме, за да могат те да намерят каналите и начините, по които това би сработило най-добре. Това е нещото, което на първо време нас ни впечатли и което, нали, натежа да вземем решението и да работим с вас и да продължим да го правим вече 2 години и половина, почти 3. Другото, което също е, нали, от основно значение и което е, нали, едно от вау нещата в нашата съвместна работа, е, че нещата се случват много бързо. Когато има нужда от промяна на нещо, било от даден канал не работи по начина, по който би трябвало или който сме си представили, че ще работи, и това ние го получаваме като обратна връзка веднага. И съответно взимаме и бързо решение дали да продължим да опитваме или да пренасочим бюджета към някой друг канал. По същия начин го имаме и в обратния вариант, когато даден канал с определен ресурс дава много по-големи резултати, обратната връзка пристига почти веднага. Направо говорим за часове и дни. И тогава също е много лесно да вземем ние решение дали можем да засилим този канал, дали да останем по-консервативни и така нататък, което от своя страна дава едни бързи резултати и ни помага да уловим тези микромоменти, в които клиентите де-факто решават, търсят нещо и те да стигнат до нас посредством всички канали. Това до голяма степен е свързано и с гъвкавост на процеса. В смисъл, когато се налага промяна, тя се случва бързо. И обикновено това винаги е в наша полза. Нали, на нас като клиенти, като фирма, която се занимава с съвсем различни неща от маркетинга. Другото, което също е, нали, третото основно нещо, с което се впечатляваме, нали, в съвместната си работа, е, че има едно ясно планиране, както на целите, които ние поставяме, така и на начина, по който тези цели ще се реализират. Това много ни улеснява, защото имаме ясна представа как ще се развиваме през цялата година и всеки си работи по точките, които касаят него. При Explora хубавото е, че и всичките канали, с които работим, които управляват за нас, е бързата обратна връзка, която получаваме с тях и че са проактивни. При вас винаги имаме и някаква новост, която ние не сме ползвали, което ни се представя и ние решаваме дали ще работи за нас или не на база на това, което вие ни давате като резултати, като примери, като кейс стъдита, които сме обсъждали, които са имали при други клиенти и така нататък. Така че това е от голяма помощ за нас, тъй като ние нямаме маркетинг отдел, нямаме маркетинг специалисти, които биха могли да вземат това решение и да открият този тип канал или начин на комуникация. И не на последно място, с вас като екип и с колегите, които поддържат каналите, до голяма степен променихме и стила си на комуникация с крайните клиенти. Ние като една типично немска фирма, основно залагайки на техниката, както колегите в Германия казват, в нашото ДНК е заложено да сме влюбени в техниката. Винаги сме били много детайлни в техническите параметри, в ползите, които това носи за клиентите, но до голяма степен начинът, по който ние го комуникираме това нещо, оставаше и неразбрано от крайните клиенти. През последните години с вас сменихме този стил, който стана по-разбираем за крайните клиенти, които нямат представа от този тип техника, стана по-разчупен, по-интересен и не на последно място с много свежи визии. Благодарим ти за отделеното време. Пожелавам се да имаме още дълги години съвместна работа и успешни проекти. Благодаря и аз, сигурна съм.